по-интересно има доле, не троши. Ако, що да трошим? Нищо не трошим. Не троши тук нищо. Маки, дексел човек, дексел човек. Ей! Завърца да види, че драги. А не си играят играчка, човек. Няма по-голям политичар се да бъдеш. Лео, че ти драги, не можеш да откажеш. Ай, стига, прек. Шпари с батерия са. Има батерия. Звон чипрата за батерия. Няма батерия. Има батерия. Шпари.